Днес православните християни почитат паметта на свети мъченик Созонт. Той живял през 3 век. Родил се в Ликаония, област Мала Азия. Бил овчар. От ранни години се проявявал като ревностен християнин. Денем и нощем се упражнявал в Божия закон, на който получавал и своите другари. Божият промисъл отсъдил Созонт да засвидетелства тържествено своята преданост на Евангелието. Той живял в тежко за църквата време, когато жестокият император Диоклетиан провеждал кърваво гонение срещу християните. При царуването на този император киликийският управител Максим устроил в град Помпеопол тържествен празник в чест на някакъв златен идол. Били пренесени много жертви на идола. Созонт чул за това езическо идолослужение и дошъл в този град. Пламна от ревност по чистата и свята вяра, без да го види някой, той влязал тайно в идолското капище. Отчупил едната ръка на идола, раздробил я на части и я раздал на бедните хора. Езичниците узнали за това и страшно се разгневили. Градските власти започнали да търсят виновния. За да не пострада невинен човек, Созонт се явил пред управителя на града. Признал, че той е причината за този смут и мъжествено изповядал вярата си в единия истински Бог. Подложен бил на ужасни мъчения, при които предал душата си на Бога през 288 година. На следващата нощ вярващите взели тялото му и го погребали с почести. При гроба на светия мъченик се извършвали много изцерявания.